Ние сме тук, за да изразим волята на нашия народ, за това, че той не иска война, за това, че той иска мир, за това, че той не иска неговите синове да бъдат пращани в една братоубийствена война. България трябва да бъде зона на мира. България трябва да бъде брод за мир. България не трябва да бъде окоп в една нова война срещу нашите брати. Ясно и твърдо да кажем, не на войната, не на силите на войната, да на мира. НАТО вън! НАТО вън! Искаме мир! НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън!